Здравейте от Норвегия. Стort. Това е от серията Антиганчо. Дори и тук на студа хората успяват да подредат много хубаво нещата. Въртя бързо телефона, за да не се виждат хората, които минават около мене. Всичко е изкосено, перфектно. Тук си нямат хора, внасят си работници откъде ли не. Виждат се и забратки, в това число доста. Но всичко изглежда прекрасно. И тук си имат улични художници, разбира се. Все пак е подлез. Но като изключим този подлез, всичко останало е перфектно. Към всеки детайл хората се грижат да е пипнато. Подземен гараж на нова сграда с големи хубави тераси. Не стърчат от никъде климатици, а се ползват, защото тук се става студено. И сега ще отидем да видим морето. Все още YouTube ми дава да записвам само до 3 минутни видеа. Имам още 1 минутка запис. И малко време да ви покажа рядко срещаните хубави дни в Норвегия през зимата. Разбира се, електричките преобладават тук, но все още и карат и обикновени коли. И това ми е любимото фонтанче.